След дълбоката оран обикновено правим една или две култивации, за да осигурим градинското състояние. Ако забелязахте, Франсуа каза градинско състояние с не много древна структура на най-горния почвен слой. Това е така заради факта, че семената са дребни, кълнемата енергия на сургото е по-ниска и пробивната сила на сургото не е като на царевицата голяма и като на слънчогледа. При образуване на почвена кора след паднал дъжд на по-леки и песекливи почви, обикновено почвената кора пречи на поникването на растенията. Затова и сеитбата трябва да е между 2 и 4 см. Това е изключително важно. Сега, до миналата година нямахме възможност да ползваме концепт 3, изобщо тази технология с Dual. Това, което предните години сме ползвали, е обикновено за борба с житните плевели, атразин съдържащи продукти. Те вече са забранени и не се употребяват. Опита, който имаме, освен с концепт 3 по тази технология, и с пендиметалин с тон 330 ЕК, където търсим и цяло физическата устойчивост на сургото към пендиметалина. На практика, ако няма пряк досег на пендиметалина с семето от сургото, няма проблем да бъде ползван в доза 450-480 мл с тон. Всички хербициди, които са на база 2,4-D и дикамба, които имат регистрация за борба с широколисти плевели при царевицата, могат да бъдат използвани при сургото, но с занижена доза от 20 до 30%. Като, например, нормалното 2,4-D се използва 150 мл за борба с едногодишните широколистни и многогодишни широколистни плевели при царевицата. При сургото го ползваме в 120 мл. 120 мл. Да. Да. Нали, при по-ниски фазата, при която се употребява 2,4-D, втори, четвърти до 5 лист, до начало на пратене на сургото. Значи за подхранването на сургото, изобщо за използването на хранителни вещества, за формирането на 100 кг добив от зърно, сургото излича 2-3 кг азот. Значи ако искаме един добив около 5-600 кг от декар зърно, трябва да осигурим на сургото около 15-18 кг активно вещество азот. Трябва да му осигурим около 6-7 кг фосфор и на почвите, които нямат запасеност с калий, тъй като голяма част от площите в Южна България са достатъчно добре запасени с свободен калий. Там, където няма калий, също трябва 15-16 кг калий. Значи той не е култура, която без хранене можем да изкараме добри добиви. Разбира се, благодарение на изключително мощната си коренова система, то изпомпва от почвата всички хранителни вещества, които са останали от предходните култури. На много места, значи тук в графиката беше дадено, че трябва да ползваме дискове с 72 отвора. Всеки от вас ще си подбере. По-важно е да се каже, че дисковите, отворите на дисковите трябва да бъдат 1,5 мм до 1,8 мм. А оттам нататък всеки може да си пресмети спрямо техниката, с която разполага, с колко отвора трябва да са самите дискове, за да можем да постигнем една посевна норма от порядъка на 28-30 до 32 хиляди семена в декар. Това означава посевна норма от порядъка на 4 см до 5,5 нали, максимум в реда при 70 см между редово разстояние. Тъй като кълнеността обикновено на сургото е около 90-92%. Това трябва да го имате на предвид.
Значи, ако очакваме нападения от телени черви, съвета ми към вас е да обеззаразите сургото с някой регистриран инсектицид за борба с почвени неприятели. Особено на по-тежки и така преувлажнени почви, обикновено този проблем го има. Значи с инсектицидите, които ползваме при царевица и при слънчоглед, всички регистрирани инсектициди, Пикадор, Мачо, те са доста. Значи опалане с загърляне е след като поникне сургото, след като сме ползвали Dual Gold или Stomp като почвено решение, след като сме провели химическата борба вегетационно за широколистите плевели, обикновено на сургото му правим едно опалане за покриване на адвентивните корени и по-добро закрепване на стъблото към почвата, за да не се получава полягане на посев. След това важно нещо е да уточним използването на десиканти при сургото. Значи, от малкия опит, който имаме с използването на десиканти при сургото, реално погледнато ние сме ползвали само глифозат в доза 300-400 мл на декар, 15 на 20 дни преди прибиране. Резултата не беше такъв, какъвто очаквахме от към влага. Най-добре е да имаме възможност и да имаме сушилни за зърно, където сургото влезе да си го приберем на 17-18% влага, да го посушим до 14% и да го съхраняваме. Но това е начина, значи може би тук с натриевия хлорид, където новата технология ползва в Европа, не сме ползвали в България. Там единственото нещо, което става е да освободим от зелените листа, да не влизат зелени листа по време на жатвата в комбайна, оттам да намалим влагата при прибиране. Но тези най-ранните хибриди и ранните позволяват да бъдат прибрани в условията на Южна България, да бъдат прибрани без използването на десиканти, без никакви усложнения, с влага между 10 и 12%, което практически не носи никакъв риск за съхранението и за прибирането на реколта. Значи това са така основните принципи при отглеждането на сургото. Ако имате някакви въпроси, може да задавайте ги. Те колегите ще доизкажат нещата.